Здравейте, приятели! Нека днес се потопим в нещо наистина вдъхновяващо. На 22 септември България празнува 116 години независимост. Това не е просто дата в календара, а мощен символ на издръжливостта и духа на нашия народ. Представете си, годината е 1908. В историческия град Велико Търново е обявена независимостта на България от Османската империя. Там са министър-председателят Александър Малинов и княз Фердинанд Пире. Всичко завършва с тържествена церемония в църквата Свети 40 мъченици. В този ден княз Фердинанд става цар на българите. Днес празненствата са също толкова грандиозни. Велико Търново се превръща в център на събития, като се започне с тържествена литургия и издигане на националното знаме на крепостта Царевец. А когато нощта се спусне, градът се озарява от зрелищното шоу звук и светлина. Това е пиршество за сетивата, съчетаващо историята с съвременното празнуване. Този ден се отбелязва официално от 1990 година и се чества с церемонии в цялата страна. Кулминацията – грандиозна заря в Велико Търново, излъчвана на живо за цялата нация. Но нека направим крачка назад и разберем значението. Обявяването на независимостта не е просто политически акт. То е изявление за идентичност и самостоятелност. То бележи края на българската зависимост от Османската империя и утвърждава България като суверенно царство, пълноправен член на международната общност. Историческият контекст е от решаващо значение. Този акт на независимост следва обединението на България през 1885, демонстрирайки неуморния български стремеж към самоопределение и суверенитет. Манифестът, прочетен от Фердинанд, се превръща в символ на национална гордост и издръжливост. 116 години по-късно, независимостта на България е нещо повече от исторически факт. Тя е ценна ценност, която продължава да вдъхновява и движи нацията напред. Така че докато България празнува този специален ден, това е момент да почетем миналото и да погледнем към бъдещето. Това е доказателство за непреклонния дух на българския народ. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ако това ви е вдъхновило, не забравяйте да харесате и да се абонирате за още интересни истории. До следващия път!